то не кълвеш някой с твоя размер, плевен. Ти оправдаваш легендарната си смелост. Може да бихте да принцип злато коско на помощ? Не, абсолютно не. Айвандол, той ме вика. Аз идвам. Лети смело, Флориан. Обичам те, въртите. А, принца Златокоско, благодаря. О, не те да благодариш на мен. Благодари на Флориан. Заслугата е изцяло негова. Планът беше негов. Да, благодаря. Хайде да стрием костите му на брашно. Бърти! Не предсказахте това, нали, Сами? Какво се случва? Бърти, знаех, че ще се върнеш. Не се усъмних и за секунда. Съжалявам. Защо, Бърти? Ако е вързан за... Сър, добре ли сте? Аз съм много добре, Бърт. Търсене на върховната сила! Един смел кон ще се впусне в опасно пътуване! Да се извае! Кой най-здравен на света? Той жребец! Сила, скорост, мускули! Той жребец! Повдига той! Посилен опик! Орлене мае! Богъщна бита форме, той е просто мащабната сила! Той жребец! Аз се върнах, човече! Какво? Суетното пони! Не се бой! Спасителят ти! Ха-ха! Дойде! Ха-ха! Опа! Да, да! О, да не повярвам! Вие успяхте! О, успях! Добре, благодаря. Беше наистина на косъм, но разбира се, аз имах хитър план как да се спася. Пак заповядай малко пръсенце. Ауа! Благодаря ти, хилово пиле, че ми напомни какво е да си герой. Ще отдам живота си да помагам на тези в нужда. Ура! И без да искате нищо в замяна. Може би малка такса. Аз обичам моркови. Добре, пате, това свършва сега. Или след малко в пещерата. Сър! Сър! Принц Айвандол бе повален! Точно това и очаквах. Сър! Мили дракони над нас! Това не го очаквах! Хаза! Не, там си си добре! Ето го! Един досаден паток. Заповядайте. Благодаря ти, смели принце. За това се искаше кураж и никой не познава куража като нас. Хайде, сър. Да, Бърти, хайде. С Богом, смели рицари.